Не бе. Това трябва да е на нашия колега му. Тук е че е худ. Да, на Стоян, на. Янка, та тук е супер, бе. Та тук е благотовен. Таке. Че тук е един мой приятел. Марцел от Молко. Кой тук е само хубаво тук. Той кръщишва ли да има майцоне? Не чуш мозък да има майцоне? Така, саботаж ли правиш? И съм нетелен, тачо. Мойка тия хора са и тук, сега ще ти вземам. Болено. Етре! Бобико! Жал не е Бобко, бе. Бобко! Нека мрежа, Бобко! Той сега ще се вздуши с уния кучета. Да, той сега ще хване, ще ги спръщи и ще се взе в Бобко, няма проблем. Но Янка тук това не го знае, Янка гледай. Това е ново, Бобико. Вика, това качи много. Това става опасно. Значи това е, виж, какво хубаво куче. Ено, това ще излезне. Педре, седми се мина! Това е яко кучето. Тя Педречо. Стига, бе! Тачка, така не. Тихо! Да, позгони кошките. Коста? А, живо здраво. Добре дошли. Колко години? 3 години! Живо здраво! Тук ли си? Викам Педро, там се чака. Стих, Димитри! Димитри! Значи го правите! Додах за 2 седмици, до храта имаше бал. Да. Какво да знаеш така по-взема? И 2 седмици шефа идвам, Зорна не трябва да видя. Ще тръгвам. Ти знаеш, аз като тук Ами трябва да я дойдеш, трябва да дойдеш. какво става? Да сме живи и здрави, виж, 3 години бях, това е бях как човек. Иначе вие как го правите? Вие как Че как се казва това момче, тя познаваш ли му?